Деца, днес ще си поговорим и ще си направим сурвачки. Ето тук имате няколко картинки, на които да покажем какво е сурвачката. Сурвачката е една дрянова пръчка, която има поне едно кръгче. Чудесно, Мики. Вярно ли направи, Мики? Да. А деца, кексчета може ли да поставим на сурвачката? Не, разбира се. Вие украсявали ли сте сурвачки някога, дрянови клончета? Украсявали ли сте? Искате ли да украсите? Да! Така, на масичките пред вас имате по една дрянова клонка, която е с едно кръгченце. Така. Имате и необходимите материали, с които можете да украсите вашите дрянови клончета, така че да станат красиви сурвачки.